И така, здравейте хора! Аз съм XX Иванчо Про XX. Днес играем Touchgrade BMX. Играя от доста време. Ето ми ето тук рекорда. Минал съм 7 чаленджа. Най-много да игра с този BMX, защото се правя повече течета. Ето, бая да бърза. О, не. Много заплетено го направих. Нямам прачок толкова заплетени трикове. Майко. Ти са не ви. Мислех с тази игра да започна и мисля с Литерио и Майнкрафт. Към тези игри, ама искам едитор тук да и почва плайт в един хак. Да. Еми, нека играм. Хак. Съжалявам, че почнах да Touchgrade BMX. Май ще трябва почна. Като знам, разбрах от един приятел. Ето е играта. Може си изтеглите. Яка си е играта. Да, тук е игра. Не знам къде игра хора. Предложете ми в коментарите другия клип. После, може би, другия клип или последващия клип ще правя бимбо за чалендж. Такова да играем смешни клипове и да ядем по един бимбо с бомбон. Не знам, може да е следващия клип или последващия. Не знам. Ще видя. То сега мисля да пробвам с Coffee. Чакайте, трябва ми зареди. Да, братовчета, тук се. Е доста малък. Какво искате? Ще играем Touchgrade BMX. Така. Да, ти са не види. Напред. Тепа. Тук ще да направя як трик. И па не можах да ти са не ви. Не съм чак толкова добър.
Това не знам, що го направих. Нека искам да стигна по 8. Yes, колко превърта. Yes. Това е всичко от кръпъчо.